Чувствали ли сте се някога заобиколени от привидно неизбежни нужди? Сякаш животът ви е поставил в пустиня, сух, изтощителен изглад, който надхвърля стомаха ви. Ако е така, не сте сами. Хиляди са преживели това, включително тълпата, която следваше Исус, гладна, без да знае, че е на път да стане свидетел на нещо, което ще промени всичко. Не ставаше дума само за храна, ставаше дума за среща с свръхестественото. В това видео ще се задълбочите в една история, която изглежда проста на пръв поглед, но която носи дълбоки истини за вярата, доверието в Бог и как малкото, което имаме в ръцете си, може да се превърне в изобилие, когато е дадено с правилното сърце. Ще си говорим за 5 хляба, 2 риби и момент, в който небето буквално докосна земята. И това не беше просто чудо на умножението. Това беше призив за трансформация. Пригответе се да преразгледате пасаж, който може би вече знаете, но от по-интимна човешка гледна точка, приложима в ежедневието ви. Защото да, дори днес, насред вашия хаос, Исус продължава да прави невъзможното. Въпросът е, готови ли сте да възприемете чудото, което може да бъде в ръцете ви точно сега? Останете до края, защото отвъд историята ще разберете как да приложите принципите на това чудо в собствения си живот. Това, което Исус направи този следобед в пустинята, остава достъпно за тези, които вярват. И може би днес ще бъде вашия ден да станете свидетел на нещо свръхестествено. Беше един от онези дни, когато очакването прорязваше въздуха като нож. Тълпата не дойде при Исус случайно. Имаше нещо в него, което събуждаше повече от любопитство. Това беше жажда за смисъл, духовен глад, желание да се докоснеш до свръхестественото. Това не беше просто храна в стомаха, а вик за надежда. Хората идваха от всякъде, от всички сфери на живота, от всички борби. Там, насред нищото, всяка стъпка носеше надежда за чудо. А какво обединява хиляди сърца на едно място? Нужда. Но не каква да е нужда, глад, който естествените неща не могат да задоволят. Студените религиозни дискурси вече не бяха достатъчни. Те искаха живот, изцеление, цел. Бяха чули за Исус, който изцеляваше слепи, ходеше по вода и получаваше с власт. Именно тази вяра, макар и все още в процес на развитие, ги преведе през пустинята. Пейзажът беше сух, но сърцата на тълпата горяха от жажда за нещо вечно. Представете си контраста. Слънцето огрява кожата, прахта се вдига, децата плачат и въпреки това никой не помръдва. Не от упоритост, а от доверие в Бог, дори без да разбирам подробностите. Всеки, който е преживял момент като този, знае. Има болки, които ни карат да посегнем към небето с необяснима интензивност. Те бяха там, защото дълбоко в себе си знаеха, че само Исус може да направи невъзможното. И така, без структура, без планиране, без комфорт, перфектната сцена за божествена намеса започна да се формира. Импровизирана сцена, но с небесен герой. Никой не го знаеше, но те бяха на път да станат свидетели на едно от най-големите чудеса в историята. А най-красивото нещо – всичко започна с глад. Не само на тялото, но и на душата. Учениците погледнаха тази тълпа и видяха огромен логистичен проблем. Хиляди хора, нито пазар наблизо, нито дори импровизиран магазин за хранителни стоки. За човешките очи математиката беше проста. Твърде много хора, твърде малко храна. Беше като да се опитваш да напълниш река с чаша вода. Рационалният ум крещеше, че е невъзможно. Сцената беше хаос и логиката им подсказваше, че би било по-добре да уволнят всички. Но действа ли Бог според човешката логика? Напрежението растеше. Те познаваха Исус, бяха виждали чудеса, но все още се колебаеха пред мащаба на предизвикателството. Кой не се е чувствал така? Изправени пред нещо извън нашия контрол, обичайно е да се опитваме да изчисляваме, прогнозираме и контролираме. Сърцето настоява за вяра, но умът настоява да гледа електронни таблици и стратегии. Това е мястото, където мнозина се забиват.
Гладната тълпа се превърна в огледало на собствените ни ограничения. Искаме да разрешим свръхестественото с естествени инструменти. Точно в този момент вярата започва да бъде оспорвана. И това не е мистична, далечна вяра. Това е практическият вид вяра, която трябва да бъде активирана насред невъзможното. Исус мълчаливо ги наблюдава, не реагира с отчаяние, не се ужасява от цифрите. Знаеш ли защо? Защото Божието провидение не зависи от количеството, а от наличността. Докато учениците виждаха недостиг, Исус видя възможност да прояви рая на земята. Колко често в живота се държим като тях. Вместо да се предадем, ние изчисляваме. Вместо да се доверим, ние се отдръпваме. Но ето ключът. Чудото не започва, когато всичко има смисъл. То започва, когато дори в лицето на хаоса решите да повярвате. И именно в този конфликт между разума и вярата, сюжетът започна да се измества, подготвяйки сцената за нещо, което никой не можеше да си представи. Сред тази огромна тълпа се откроява дискретна фигура. Момче, без име, без титла, без отличие, но с нещо, което ще остане в историята. 5 хляба и 2 риби. Проста закуска, почти незначителна на фона на толкова много глад, но ето тайната, чудото започва с това, което държите в ръцете си, колкото и малко да изглежда. Бог не се нуждае от много, Той просто има нужда от предаване. Любопитно как това момче остава почти незабелязано. Докато възрастните обсъждаха невъзможното, той предложи каквото имаше. Не сумата развълнува небето, а жестът. Това ни учи на нещо силно. Често това, което липсва, не са ресурси, а желание. Сърце, което вярва в Бог и не се надценява. Това дете с простия си жест се превърна в мост към умножаването. Той не направи чудото, но активира средата, за да се случи. Въпросът е, какво имате в ръцете си днес? Може би не са хлябове и риби, а таланти, време, думи, проста усмивка. Това, което смятате за малко, може да бъде отправна точка за нещо необикновено. Момчето не подозираше, че постъпката му ще стане символ на вяра и надежда за поколенията. И може би това е, което липсва днес. Някой готов да каже да, дори без да знае какво ще направи Бог след това. Именно там, в анонимността, блестеше вярата. Малък детайл, но натоварен с духовна тежест. Небето не търси известни герои, а желаещи сърца. Това момче ни показва, че в правилните ръце дори малкото се превръща в изобилие. Началото на чудото не беше грандиозно, беше просто, честно и изпълнено с доверие в Бог. И точно там започва да се разкрива невъзможното. Преди да се случи чудото, Исус прави нещо необичайно. Той моли всички да седнат на групи. В една дезорганизирана среда, пълна с гласове и очаквания, той решава да въведе ред. Това изглежда малко, но разкрива много. Бог обича подготовката. Свръхестественото не се спуска в хаос, то се проявява там, където има пространство. Организацията тук не е само логистична, тя е духовна. Сякаш той казва, пригответе се, нещо велико ще се случи. Често молим за чудо, но не подготвяме средата да го получи. Искаме умножение, без да се отказваме от контрола. Искаме божественото провидение, но продължаваме да се въртим в кръг. Когато Исус ни моли да седнем, Той учи за пауза, доверие и активно очакване. Това е отношението на някой, който вярва, че небето ще се премести, дори ако ресурсите все още не са видими. Най-интересното е, че докато тълпата се подчинява, настроението се променя. Това, което някога беше объркване, започва да се изяснява. Това просто послушание проправи пътя към необикновеното. Понякога най-голямата демонстрация на вяра е точно тази – почивка, когато всичко крещи отчаяние. Исус не бърза. Той действа спокойно, защото знае, че чудото вече е на път. Доверието в Бог трансформира безпокойството в спокойствие. Този момент е като тишината преди велика песен. Пауза, която носи напрежение, но и обещание. Исус подготвя почвата небето да докосне земята. Хаосът отстъпва място на реда.
естественото се прекланя пред духовното. И тълпата, някога неспокойна, сега диша очаквателно. Нещо е на път да се счупи и когато това стане, ще преобрази всичко. Исус взема хлябовете и рибата в ръцете си. Той не се оплаква от липсата на храна, нито се подиграва на недостига. Вместо това той гледа към небесата и благодари. Именно в този прост жест се отварят небесата. Преди умножението идва благодарността. Това е мощна тайна. Не чакайте да видите чудо, за да сте благодарни. Първо благодарете и невъзможното ще започне да се случва. Исус ни учи, че това, което движи свръхестественото, не е отчаянието, а спокойното доверие. Вдигайки очите си, той измества фокуса си. Докато всички останали гледаха към земята, към своя глад, към своята липса, Исус погледна нагоре. Това променя всичко. Духовният глад на тълпата нямаше да бъде задоволен само с храна. Беше необходим жест, който свързва естественото с вечното. Този поглед към небесата е връзката между това, което е тук, и това, което може да дойде само оттам. Божественото провидение щеше да се прояви и никой не можеше да си представи как. И тогава той разчупва хляба. Отново нищо впечатляващо за човешките очи, но акт пълен с откровение. Всяко отчупено парче известяваше, че сред тях е хлябът на живота. Беше нещо повече от физическо препитание. Ставаше дума за достъп до нещо вечно. Тази простота разкрива Божието величие. Той не се нуждае от специални ефекти, за да действа. Неговата необикновена природа се ражда в детайлите, в обикновеното, докоснато от вярата. Този момент ни предизвиква. Престанали ли сме да бъдем благодарни за малкото, преди да поискаме много? Споделихме ли това, което имаме – време, любов, дарби, или чакаме да дойде нещо повече преди да действаме? Исус показва, че когато вярата е смесена с благодарност, невъзможното губи своята сила. Небето започва да докосва земята, когато се научим да разпознаваме това, което вече сме получили, и да го предлагаме с отворено сърце. Това, което се случва след това, е неописуемо. Учениците започват да раздават храната и се случва нещо мистериозно. То никога не свършва. С всяка протегната ръка още хляб, с всяко дадено парче повече риба. Това, което беше ограничено, стана неизчерпаемо. Умножаването се случи там, където имаше желание да се служи. Чудото не избухна с шум, а се разнесе безшумно, ръка до ръка, стомах до стомах, нужда до нужда. Никой не остана на страна. От старците до децата всички ядяха. Това ни показва Божието сърце. Той познава всеки глад, всяка болка, всяко отсъствие. И когато той действа изцяло. Няма място за съмнение. Невъзможното се случва пред човешките очи. Но не става въпрос за магия, а за това, че небето нахлува на земята с цел. Става дума за искрено предаване, активиращо божествен ход, който служи на колективното и интимното. Учениците, които преди са виждали проблема, сега са участвали в решението. Те не създадоха чудото, но бяха канали за него. Това ни говори директно. Може да нямате ресурси, но можете да бъдете връзката. Когато се движите, Бог пуска свръхестественото в действие. Нещо повече, изобилието се проявява в пътуването, в споделянето, в послушанието. Чудото не се обмисля отдалеч, то се преживява отблизо. Този момент разкрива и нещо практично. Щедростта предшества умножението. Учениците не се вкопчиха в малкото, което имаха. Те се довериха и тези, които се доверяват, споделят. Понякога точно в споделянето откриваш, че небето не работи с липса. Когато Исус влезе в уравнението, това, което изглеждаше недостатъчно, става повече от достатъчно. И там, в средата на пустинята, всички ядоха и видяха със собствените си очи силата на вярата. След като всички са яли и са доволни, се случва нещо изненадващо. Остават още 12 пълни кошници. Детайл, който иначе може да остане незабелязан, но който носи силно послание. Чудото на Исус не беше само еднократно.
То беше поразително. Той не просто задоволи физическия глад на тълпата, той остави видимо напомняне, че божественото провидение няма граници. Бог не действа на минимума. Той разкрива максимума. Тези пълни кошници са като живи свидетелства. Всеки един говори за характера на Бог, който не измерва благословиите с недостига. Той е Богът на изобилието, този, който чрез умножаване не само засища, но и превъзхожда. Това предизвиква общоприетия менталитет, че трябва да се задоволяваме с основното. Исус показва, че небето не действа чрез недостиг. Той е повече от достатъчен, винаги е бил и винаги ще бъде. 12-те кошници също имат символичен оттенък. 12 ученика, 12 племена на Израел. Сякаш всеки един си тръгна не само с пълен стомах, но и с лично свидетелство в ръка. Нещо, което да ни напомни, че когато доверието в Бог е истинско, Той не просто отговаря на нашите нужди, Той ни маркира с нещо, което надхвърля логиката. Всяка кошница е история за вяра, която можем да носим. И ето една практическа точка. Колко пъти Бог е направил повече за вас от необходимото? И вие дори не сте забелязали. Замисляли ли сте се колко много остатъци, възможности, избавления, отговори има навсякъде около вас, а вие все още не сте ги събрали? Чудото не свършва, когато гладът свърши. Продължава в спомените, в белезите, в остатъците, които казват «Бог мина». Тайната е да бъдете внимателни. Небето винаги оставя следи. Тълпата си тръгна с пълни кореми, но не всички разбраха истинския смисъл на този ден. Защото, разбирате ли, хлябът и рибата бяха само началото. Истинското чудо не беше в храната, а в откровението. Исус не дойде просто за да задоволи глада на тялото. Той дойде, за да разкрие, че самият Той е хлябът на живота, този, който не само храни, но преобразява, изпълва и поддържа вечно. Тълпата търсеше незабавно решение. Исус предложи нещо вечно. Това се случва и днес. Много хора търсят бързо облегчение, еднократен отговор, но Исус предлага нещо много по-голямо – нова самоличност, нов път. Той е отговорът на духовния глад, това чувство на празнота, което нищо материално не може да разреши. И само тези, които разбират това, започват да живеят истински живот. Да бъдеш хранен от Исус е много повече от това да получиш нещо от Него. Това е получаването на самия Христос като храна. Това променя всичко. Вече не зависиш от обстоятелствата за мир. Вече не живеете с емоционални трохи или човешки обещания. Вие живеете от Него. Той е източникът, центърът, причината. Чудото на хляба беше просто илюстрация на много по-дълбока реалност. Когато го приемете, нищо друго не липсва. И сега поканата. Какво търсите в Исус? Мимолетно чудо или вечна връзка? Той има силата да направи невъзможното. Да, но повече от това, Той желае да бъде центърът на вашето съществуване. Храненето с Него е навлизане в пътуване на вяра, надежда и ежедневно отдаване. И когато това предаване се случи, изобилието престава да бъде изключение и се превръща в начин на живот. След всичко, което видяхме, от глада до умножаването, от хаоса до изобилието, от физическия хляб до хляба на живота, един въпрос отеква: какво ще направите с това? Ще го запазите ли като красива история? Или ще позволите на тази истина да преобрази пътуването ви? Защото гладът все още съществува. Но сега знаете къде е източникът. Исус остава същият, този, който превръща малкото в много и невъзможното в реалност. И така, какво чудо имате нужда днес? По-важното е какво сте готови да дадете. Понякога всичко, което Бог очаква, е да представите своите 5 хляба и 2 риби, време, талант, доверие, за да може Той да направи това, което само Той може да направи. Небето не изисква съвършенство, изисква желание. И когато даваш, Той действа, винаги. Така че помислете какво имате в ръцете си.
Как можете да го използвате, за да нахраните не само себе си, но и множество, също гладни за надежда и смисъл? Нека това съдържание не остане в застой, а генерира движение в живота ви. Движение на вяра, на предаване, на благодарност. Защото когато живеете, водени от тези принципи, чудесата се превръщат в начин на живот. Ако това съобщение ви хареса, абонирайте се за канала сега и активирайте камбаната, за да не пропуснете съдържание, което може да поднови вярата ви. Ето, вървим заедно и заедно ще видим много небеса отворени.